Значи Мала Азия, Китайско море, Тихия океан, Тайланд, пирати, Мала Азия, Малайзийско море, Китайско море, Виетнам, Индийски океан, Сингапур, Австралия долу. Значи липсват сомалийските пирати тези. Да. Нигерия, Логос, където е. Логос. Не, Винен, Сиера Леоне, враг на Еленската кост. Брат или враг, не знам. Така, а тук са карибски пирати, Карибско море. Америка, САЩ, пише тук горе, Америка, САЩ, Северна Америка, САЩ, Европа тук, където е. Така, значи тези са, тук пише Южна Америка, Бразилия пише, да. Либерия пише тук, не видим. А пак в Америка е Карибско море, малко над Карибско море. Да.